Здравейте, приятели! Всички онези, които искат да бъдат една по-добра версия на самите себе си и на всички онези, които искат да разберат по-добре света, в който живеем. Поредната, надявам се, интересна лекция. Както виждате отзад фона, това е една дъска за игра на го с разположени върху нея бели черни камъни. Какво представлява играта го? Играта го на китайски се нарича вейчи, а на корейски бадук, и представлява логическа игра, създадена преди повече около 4000 години в древен Китай. Родината на играта го е Китай, въпреки че тя е популярна с своето японско название го, но, както казахме, в континентален Китай тя се нарича вейчи, а в Корея бадук. Според легендите тя била създадена от полумитичният китайски император Яо, който чрез нея искал да развия умът и съобразителността на принцът наследник на престола. Това с играта е създадена с точно определена цел, ако може да формулираме така в един израз, това е усъвършенстване на умът. Го се счита за първата логическа игра изобщо в историята на човешката цивилизация и се характеризира с много прости правила и много сложна стратегия на игра. Играе се с комплект от 181 броя черни и 180 броя бели камъни, които двамата играчи последователно поставят върху тази дъска, която виждате отзад, като целта е да се запълни и огради колкото се може по-голямо пространство от всеки от играчите. Веднъж поставени върху дъската, камъните повече не се местят, а тези от тях, които са напълно обградени от противниковите камъни, биват, така да се каже, пленявани и снемани от дъската. Те се броят като пленници и се отчитат при броенето за крайният резултат от играта. Го е призната от специалистите за най-сложната логическа игра, която съществува. Много по-сложна от шахът, в десетки и стотици пъти по-сложна от шахът. В нейното 361 клетъчно игрално поле могат да бъдат подредени безбройни варианти. За сравнение, ако в шахматът след ход възникват около 100 000 възможни варианта, то при го след ход са възможни около 16 милиарда, повече от 16 милиарда възможни вариант. Играта го в древността се преподава в военните академии на Китай, Корея, на Япония, на страните от Югоизточна Азия като задължителна дисциплина, чиято основна цел е била развиване, съвършенстване на стратегическото мислене в някои от съвременните
военни училища в Китай, в Корея, в Япония. Гол също е задължителна дисциплина. Играта се ползва с култов статус в цяла Азия, играе се в цяла Азия и в някаква по-малка степен е разпространена и по света. Според психолозите, редовните занимания с гол усилват и съхраняват мисловната дейност на практикуващите и поддържат ума гъвкав до най-дълбока старост. Интересна подробност, интересен факт е, че го е била задължителна дисциплина и древността в китайските тайни служби по време на династията Мин. Петте прочути китайски тайни бюра Тончен, Сичен, Найчен, Бейчен и от това са така наречените тайни служби на древен Китай, основното, която е Нейчен, вътрешната служба, тези останали четири, които изброих, в тези служби наред с практикуването на бойни изкуства, ушу, енергийни практики, цигун. Третата задължителна дисциплина, това е било играта вейчи, китайското название, както казахме, играта. Играта е изключително сложна, а и правилата са, може да се каже, елементарни, но особено на голяма дъска, като тази, която виждате тук зад мене, има безброй варианти на ходовете и е много трудно за един играч да предвиди всички възможни ходове напред. Той невъзможно, смята се, че най-добрите, гениалните играчи на го в момента разсъждават с някъде около 50 хода напред, което, ще се каже, никак не е малко, даже до някъде граничи с фантастиката. Доскоро се смяташе, че не е възможно тази игра да бъде компютърно симулирана, т.е. в пълноценна степен един изкуствен интелект да може да, компютърен интелект да може да усвои играта в степен по-добре от един играч, жив играч, но последните мощни компютри и по-специално така наречения Deep Mind, дълбокото съзнание, в един експериментален матч с актуалният световен шампион по го победи в 4 от 5 срещи. Тоест може да се каже, че и в тази област изкуственият интелект вече започва да надвишава и да надминава човешкият. И може би затова е особено актуално човек да продължава да развива своят интелект, своето мислене, своето съзнание и чрез средствата на тази игра. Разбира се, и при нея методически в учебния процес се започва от най-простото и се върви към сложното. Обикновено се начинаещите играят върху дъски с по-малки размери, като така се започва с дъска с 9 полета,
След това дъска с 11 полета, с 13 полета, с 15 полета и докато се стигне до тези големи дъски с 18 и повече полета, вече за много добри играчи дори се съединяват 4 дъски. Има чудесни корейски филма, първа и втора серия от поредицата Божествения ход, Divine Move, в която тема е именно тази игра. И горещо ви препоръчвам да изгледате тези филми, ако те са изключително зрелищни, между другото, изключително динамични, въпреки че са свързани с една така стратегическа мисловна игра. Има някои изключително любопитни варианта на играта. Примерно да се играе без игрална дъска. Тоест двамата противници играят с камъните на едно празно поле, като всеки държи в съзнанието си игралната дъска. Това е доста по-труден вариант. Друг вариант е да се играе с затворени очи. Трети вариант е да се играе само мислено. Четвърти вариант е да се играе в някакво необичайно физическо положение, примерно с главата надолу и челна стойка. Има и обемни варианти 3D на играта, при която камъните са разположени върху няколко плоскости. Безкрайно много и безкрайно интересни разновидности. Съществува и един, то не е точно вариант на играта Го, по-скоро така увод към нея, една много по-проста игра, която е свързана с Го, поради това, че се играе с върху същата дъска и със същите черни и бели камъни. Това е играта и Го. Нали? Всъщност това е названието на Го, но във вариант Go-Ban. Нали? Go-Ban означава, Go означава пет, на японски Ban означава линия, т.е. буквално преведено означава пет в линия. Тази игра пет в линия също има няколко варианти. Нейната цел е всеки от играчите, оставяйки последователно пет черни и бели камъни, всеки от играчите играе само с белите или само с черните камъни, значи както в Го правилата са такива. И целта е да бъде построена, нали, поредност от пет камъка, от своя цвят, по хоризонтала, по вертикала или по диагонала. Първият от играчите, който подреди пет камъни последователно по едно от трите направления, печели. И това е базовата форма на играта. И съществува вече преходни форми към Го. Примерно, когато един от противниковите камъни, примерно бял камък, е обграден по вертикала, по хоризонтала или по диагонала от два противникови черни камъни в случая, той се пленява и се сваля от дъската. Нали? По този начин се осложнява по-нататък правилата, като постепенно се започва с пленяване на два камъка, на три камъка и така нататък.
То есть получался один плавен преход от елементарной по-простой игры, като нали, 5 в линия, GoBound, към Иго или пълноценно Го. Така че това беше за това видео. Надявам се да ви е било интересно. Още веднъж ви препоръчвам тази игра, като е чудесно средство за развиване на висшата мозъчна дейност, на мисълта, на съзнанието изобщо. Това беше за всички онези, които искат да бъдат една по-добра версия на самите себе си. И за всички онези, които искат да разберат по-добър света, в който живеем. Бъдете здрави!